Това не ми харесва много. Кето диетата е хранителен режим, при който се намалява драстично приемът на въглехидрати и се увеличава този на мазнини, с цел тялото да влезе в състояние на кетоза. В това състояние организмът започва да използва мазнини, а не въглехидрати, като основен източник на енергия. Разрешените храни – месо и риба, зеленчуци, млечни продукти, ядки и семена. Храните, които трябва да се избягват, захар и подсладени храни, десерти, безалкохолни напитки, зърнени култури и тестени изделия, хляб, ориз, паста, плодове с изключение на малини, ягоди в умерено количество, бобови култури, леща, боб, нахут, картофи и други нишестени зеленчуци. Потенциални ползи: бърза загуба на тегло, намалено чувство за глад, по-добра инсулинова чувствителност, повишена енергия и фокус. Смятам да спазвам тази диета за около 2 седмици и вече втората седмица би трябвало да имаш така видими резултати. Първото ми ядене за деня. Това е пилешко филе и листна салата с краставици. И вижте какво има пред мене. Мога да ям почти всички ядки, освен пастъци и кашу, понеже фастъците и кашуто са много богати на въглехидрати. Добро утро, ден втори кето диета. Тоест нощи към 12:30 ходих до дюнерите и си взех порция дюнер. Но взех си порция дюнер без домати, защото очевидно в доматите имало някакви въглехидрати, захари и така нататък. Без сос и без питката. Тоест само месо и зелена салата. След това се прибрах в нас и бях още гладен. Ядох пастърма. Просто си взех една пастърма и си късах и тада. Чувствам се много добре. Всичко окей. Сега си готвя яйца, вържени в масло, с обелена краставица. Мисля, че е ден четвърти или ден пети. 4 дни не съм ял абсолютно нищо сладко. И много ми липсва. И това е един вид реакцията на тялото ми, която се проявява през тази нужда. Тоест ти си спрял тялото ти от тези бързи въглехидрати, най-бързия, който е захарта. И тялото ти го иска това нещо, защото е свикнал, цял живот е било. Нали? Супер много ми се сладко. 3 грама въглехидрати за 100 грама, което е много добре. И това ще е първото сладко, което ям. Мога да изям сигурно 5 такива. 15 грама протеин. Принцип за стриктен кето режим, кето диета. Около 20 до 30 въглехидрати на ден. И аз 100% влизам в 20-ката. В 30-ката 100% със сигурност. 20-ката не знам, може би да. Може би дори в 20. Така съм много стриктен. Определено се успокоих малко. Дудо! Днеска е ден 10-11, нещо такова. Нещо стана и се чувствам ужасно. Започна да ми приушава, да ми премалява. Имам отвратително разстройство. Течна диария. Боли ме корема супер много. Отпаднал съм и става се по-зле. Прималява ми. Нямам никаква енергия. Не знам какво е това. До сега горе-долу всичко беше наред. Даже малко ми се повръща. Чето в интернет на какво може да се дължи това. Пише, ако ли сте приемали много мазнини по време на кето диетата твърде много и тялото прави реакция, понеже не е свикнало. И затова добавя вода там, където има повече мазнини. Ще видя утре като остана как ще съм, но може би приключвам с кето диетата. Вчера беше ужасен ден. Чувствах се много слаб, отпаднал. По време ми се гадеше, прималяваше ми. Друго негативно нещо са тренировките. Тренировките са много слаби. Буквално усещам сила в ръцете си, в тялото си. Липса на енергия, докато тренирам, отпадналост. Не мога да си стигна килата, които правех преди. Ако си стигам килата, не мога да си стигна повторенията. Усещах липса на сила, сено.
просто липса на сила. Днеска съм по-добре. Мислех си да спра с кето диетата, но може би ще й дам още един шанс. Понеже днеска е ден 14, последния ден от кето диетата, и реших последното ми кето ядене да е нещо хубаво. Си взех този красив рибай стейк. Ден 15. Това бяха много дълги 2 седмици. 2 седмици, които постоянно бях гладен. Имах 1-2 лоши дни. Но като цяло съм много изненадан колко добре ми се отрази това нещо. Първо, свалих за 2 седмици над 4 кила. Все пак много голям процент, над половината от това са изхвърлена вода. Но освен задържаната вода, според мен със сигурност съм изгорил някакви мазнини. Определено има видима разлика от ден 1 и видеото, което заснех вчера. Друго нещо. След 4-5 ден, до сега, горе-долу, определено чувствам някакъв тип енергия, като ментален фокус или не знам как да го кажа точно, настроение. Този тип режим, диета, който сам си налагаш и спазваш, един вид ограничение и ти няма как, спазвайки този режим, да ядеш вредна храна. И осъзнах, че през тия 2 седмици аз съм ял много чисто и много правилно. И това е и смисъла, може би, на спазването на какъвто и да е режим. Спазвайки режима, ти ограничаваш, вредни храни, които в ежедневието ти не ти правят впечатление, че ядеш. Това, което забелязвам, е, че кожата ми се изчисти много, лицето ми не е толкова подуто. През това време, макар и 2 седмици само ми изградиха някаква дисциплина относно храната. Всъщност, горе-долу по средата на режима, смятах да направя накрая видео как ям една вафла, реакцията ми на сладко. Но вече нямам това желание, а по-скоро нямам търпение да изям един банан. Това ми се струва като много по-добра идея и мисля, че това е много по-добре от една вафла. Уникално. Признавам си, бях много скептичен в началото. Никога не съм бил фен на режими, на диети, на ограничаване, но в крайна сметка я препоръчвам. Препоръчвам на всеки да пробва дори и за повече време. Но нека всеки първо си направи проучването сам за себе си, защото това е много драстична смяна на начина на хранене. Аз съм много приятно изненадан от кето диетата. Беше много интересно да видя как ще реагира тялото ми, какви резултати ще постигна. Надявам се и на вас да ви е било приятно и полезно да гледате. И чао!